Защо мъжете мълчат? Знаеш ли защо мълчиш? Не защото нямаш какво да кажеш. А защото прекалено дълго си говорил и никой не е слушал. Казаха ти да си силен. Казаха ти да не се чупиш. Казаха ти, че ако покажеш болка, губиш уважение. И ти се научи да стискаш, да преглъщаш, да носиш. Всеки въпрос, как си, е безсмислен, защото истината не я чакат. А когато веднъж проговори, ти казаха, че преувеличаваш. Че си слаб. Че трябва да се стегнеш. Така се ражда мълчанието. Не защото не чувстваш, а защото чувстваш твърде много. И ако днес пак мълчиш, не се обвинявай, ти просто още чакаш. Място, където думите ти няма да бъдат използвани срещу теб. Докато го намериш, ще мълчиш.